Здравейте, господин Малинов. Отново сме на Паниците, отново има събор на русофилите в България. Как да го разчитаме, защото вече е 20-ти юбилеен? Прекрасно събитие, 20-ти юбилеен, показващо, че българският народ, въпреки бурите в парламента и в Министерския съвет, продължава да обича Русия и да разбира, че България без Русия няма бъдеще. Но днес е и трети международен събор на русофилите. Още повече подчертава, че българският народ е на правилен път и това, което правим, е, че се подкрепя не само от българските граждани, а и от наши съратници и другари от много други страни са забелязали, че това, което прави русофилите в България вече 25 години, трябва да се случва и в другите народи и в другите държави. Готови ли сте? Защото предполагам, че до края на годината правителството ще падне и ще има нови избори. Не сме готови. Готвите ли са? Медии, трябват пари. Структурите ги има, за да ги мобилизираш и да се явиш на избори. Няма да си шикалкаваме, да си говорим глупости. Не сме подготвени достатъчно за спечелване на избори. Готови сме, за да участваме на избори. И няколко въпроса. Дали, като на състезание отидеш, трябват и шпайкове, трябват и шорти, трябват и панелки, трябват и треньори, лекари, време за тренировки и така нататък. Абсолютно сте прав. Но искам да ви задам няколко международни въпроса. Срещата между Тръмп и господин Путин е показателна, че вече леда се разпука. Вашето мнение за тази среща? Прекрасна среща, която е венец на една изключително здрава логика за развитие на отношението между Америка и Русия. Америка и Русия в своята 250 годишна история на взаимоотношения са имали повече светли страници, отколкото тъмни. Когато Екатерина не праща корпуса на Суворов в помощ на Англия, оставя Америка да провъзгласи своята независимост на 4 юли. Втората световна война, Първата световна война, когато Съветския съюз възражда своята икономика, тя го прави с американски технологии. 50-те, 60-те години отново навлизат на миналия век на американските технологии в Русия. Всяка една свръхдържава търси тези технологии, които и липсват, защото тя не може да е номер едно. Всичко да ги намери или от Китай, или от Европа, или от Америка, или от Русия. И това сътрудничество естествено е в интерес и на Америка, и на Русия. Но смятам, че отново ще се възстанови това сътрудничество между Русия. Работи в много сфери. В космоса говорят за възможности на двете технологии, да ги съберат руската и американската за планета, която да живее в излишество, а не в дефицит. Говори се за атлантизма, антарктизма като контрапункт на евроатлантизма. Говори се за единна политика в нефтегазовата индустрия в световен мащаб. Говори се за единно поведение в Арктика и по арктическите пътища, които са по-преки от южните. Много поле за сътрудничество в атомната енергетика. А защо Европа мрази Русия? Дори, ето виждаме, не знам какво е точно положението, но смятам, че една голяма фалшива новина, това са руските дронове над Полша. Мрази Русия, защото и завижда. Завижда и за благата, природните блага. Завижда и за последователната честна и принципна позиция по всички въпроси на международната политика. И Русия със своята 1/6 от света естествено ги плаши, притеснява, защото за разлика от другите части на света, където Европа успяла през последните няколко века да превзема безнаказано Африка, Латинска Америка и Азия, в Русия тя винаги си чупи главата. И шведите, и германците, и французите, и австро-унгарците, всички опити да превземат Русия приключват по един и същи начин последните 1000 години. С бой по каската за Европа. Русия набива каската на Европа.
Виждам, че господин Путин е готов на разговори с Украйна, но господин Зеленски не пожела да отиде в Москва. Господин Путин е готов на всеки разговор по проста причина, че има много ясна, категорична, открита и честна позиция, която се отстоява от години. Ясно и категорично е, че 14-та година преврата го направи царя, че новите дошли с преврат, военен преврат, сили в Украйна, унищожават собственото си население физически. И само за това, че то ходи в руската църква и че говори на руски. И че не спазва собствените си конституции, собствените си принципи за защита на правата на кореното си население. Русия и кореното, руснаците са кореното население на Украйна. Да, но какви са шансовете до края на годината да има мир, според вас? Защо трябва да е до края на годината? Не, питам, защото наистина загиват млади хора, които са и от двете страни, и то почти руско население. 1000 години и над 850 години е война. Значи руснаците умеят две неща, ако не ги е разбрали. Да воюват и да се молят. Така че Русия с война няма да я плаши. Да, но все пак гибелта на стотици хиляди млади хора, той е в ущърб на... Да предаде теориите на заболения на правителството? Не, но трябва да се търси дипломация. И във връзка с дипломацията един нетактичен въпрос. Кой е виновен, че няма дипломация? Защо? Кой е виновен, че няма дипломация? От европейска страна има дипломация. Санкциите, каква дипломация? Не, между Украйна, защото той е един, може да се каже, че това е гражданска... Това е повече гражданска война, отколкото е... оръжие на дълбоката държава да отслаби Русия в голямото геополитическо взаимопротивопоставяне. И който го не разбира това нещо, просто не разбира политика и геополитика. А един нетактичен въпрос. Господин Лавров излезе с надпис СССР. Как да го четем? Той каза, че това е шега. В дипломацията нямаше ги, господин Малинов. Каза, че това е шега. Да, защото може би претенциите за Източна Европа. Не, трябва да има правда, защото наистина в момента света е ощетен. Защото една голяма част от Източна Европа, те са славянски. Определени сили в Америка не им хареса този надпис СССР, защото все пак те полагат усилия да сдобрят Русия и Америка. Лавров, явявайки се с панелката СССР, дразни определени кръгове. Сега, оттам нататък как да го разчитаме? Разчитаме го последния начин. Определени кръгове са доволни, определени кръгове са подразнени. Лавров каза, че това е шега, а затова реших да използвам неговия израз. Какво да ви обяснявам? Естествено, един се дразни, но е приятно в края крещата в политиката по враговете те познават. Мене също по враговете ме познават политиката. Ясно са кои са ми приятели, кои са ми враговете. Няма какво да го мислиме, Лавров. Връщам се на събора. Видяхме днеска депутати от партия Възраждане. Да, това не е ли жест към русофилството? Беше тежка организация преди да стане депутат. Да, защото доколкото знам, днеска ще има и митинг в 4 часа в София за свалянето на правителството във връзка с... Имахме приветствие от БСП и от величие. Русофилството, културното русофилство е пръснато в целия спектър. Разбира се, да. Ние сме в град, където кметът от СДС. А може ли русофилството да стане една събирателна организация или институция, която да обедини всички прогресивни партии в България? Това законодателство и не при тези правила на играта по време. Ако допуснат неправителствени организации да участват на изборите и се приближиме към някакво бледо копие или подобие по-скоро на честни избори, тогава ще изненадаме. Но ги е страх от нас. Благодаря ви, нека така да завършим.